Щастлива съм, че отново съм заедно с теб. Добро утро, прекрасни хора! Човек цял живот учи. Ние цял живот сме ученици и има ни грешки, които ги учим от раз, веднага. Има обаче ни грешки, които ни се налага да имаме няколко пъти опитно, за да можем да осъзнаем и да направим това, което е нужно. Какво имам предвид? Някак си стоим и чакаме другите да се сетят какво е това, от което имаме нужда. Някак си стоиш и чакаш другите да определят какво е това, което е добре за теб, какво е това, което е ценно за теб. И някак си не успяваме да поставим границите. До момента, в който осъзнаваш, че хора, на които си дава абсолютно безрезервно, не само, че вече не виждат какво правиш за тях, а по-скоро започват да изискват от теб. Те започват да изискват от теб и се държат с теб така все едно ти си длъжен да направиш нещо за тях. Обаче, тук ще направя едно много важно разграничение. Тези хора не са виновни, защото те ще вземат от теб точно толкова, колкото ти решиш да им дадеш. Тоест, отново топката е в теб. В миналия лайв си говорихме за синдрома на жертвата и за това, че наистина много по-лесно е човек да се изживява като жертва. Много по-лесно е човек да обвини някой друг за това, че той не се чувства добре. Обаче ще ти кажа нещо изключително ценно. Точно тези хора, които пристъпват границата на твоето лично. Точно тези хора, които искат не просто да им дадеш семенцето, те искат да им го смелиш, да им умесиш питката, да им опечеш дори хляба. Точно такива хора, те са безценни и ти трябва да им благодариш, защото те ти показват, че има нещо, което трябва да се промени. Тези хора ти показват, че има нещо в теб, което не е наред, че даваш някакви сигнали, които не са точните сигнали, защото ти си човека, който определя твоите граници. И когато се случи нещо такова, когато усетиш, че някой прекрачва границите, тогава е време да реагираш. Когато не реагираш, когато замълчиш, когато за стотен път преглътнеш, ти всъщност какво правиш? Насочваш отровните стрели към самия теб. Ти всъщност наистина започваш да се изживяваш като жертва, защото когато не реагираш, ти трябва да насочиш твоята вътрешна реакция, твоето вътрешно възмущение навътре към теб. Когато го насочиш навътре към теб, когато насочиш отровните стрели навътре към себе си, тогава ти наистина се превръщаш в жертва. Много е важно в такива моменти, когато последната капка е капнала, да реагираш. Тоест, да реагираш означава да вземеш границата от мястото, където си е бил поставил до момента и просто да я преместиш на ново място, което много по-добре описва начина, по който би искал да бъдат нещата. Когато реагираш, когато промениш нещо, когато направиш някаква... Да, никак не е лесно да реагираш, никак не е лесно да вземеш границата и да я преместиш на друго място. Особено с хора, които очакват от тебе. Не, те не очакват, те изискват от теб. Особено с хора, които изискват от теб. Т.е. те са свикнали да поискат и да получат, да поискат и да получат. Не е лесно, но повярвай ми, ще се почувстваш изключително освободен след това, защото това, че се е случила някаква ситуация, това, че някакви събития са се нагнетили, показва, че ти има нещо още, което трябва да направиш, че ти даваш грешни сигнали на човека срещу теб. Отново ще кажа, човека не ти е виновен. Той само отразява онова, което се излъчва от теб. Поеми отговорността, не се превръщай в жертва и реагирай. Смени подхода, смени
Мястото, където поставяш границите, ако трябва, кажи в прав текст това, което чувстваш в момента. И след това вземи мерки, предприеми действия, промени нещо в границите, които поставяш. Това е изключително важно, защото ако не реагираш отново и отново и отново за стотен път, ти започваш да насочваш тази негативна енергия навътре към самия теб. И точно това е, което те превръща в жертва. Хората, които са жертви, не успяват да се справят с тези отровни стрели, които насочват към теб. Човека не ти е виновен, той е само огледало. Дори можеш да му кажеш: благодаря ти, че ми показа какви са сигналите, които излъчвам, каква е символиката, която давам като енергия, давам като някакъв вид разпознаваемо за самия мен. Реагирай, действай, сложи нова граница, помисли как да го направиш, така че да е най-добре за теб. И мога да ти кажа от опит, в тези моменти, когато ми се е наложило, защото човек наистина е търпелив, той може да понесе много, но в тези моменти, когато ми се е наложило да сменя и да сложа нови различни граници, това са моментите, в които аз за себе си, в моя живот, в моето вътрешно развитие съм сложила и направила една огромна гигантска крачка. Щом се случва нещо такова, което те нагнетява, което те кара да се чувстваш непълноценен, което те кара да се усетиш използван от другите, което те кара да им се чувстваш длъжен, ти не си длъжен на никого. Ако правиш нещо, то е от добро сърце. Тук, разбира се, говоря единствено и само за човешки взаимоотношения, не за работни такива. Това е много важно разграничение. Щом си стигнал до момента, в който това нещо е минало отвъд способността ти да поемаш, това означава, че е време да промениш границата, да поставиш границата на едно различно място. Тогава ще усетиш една истинска лекота, тогава ще усетиш едно истинско облекчение, тогава ще се усетиш изпълнен с пространство, тогава ще се усетиш пълен с енергия, за да можеш да реализираш твоите идеи, за да можеш да се погрижиш за истински важните неща в живота. Защото понякога, опитвайки се да угодиш на абсолютно всички, ти не успяваш да направиш нещата, които наистина са важни. Ти не успяваш да свършиш наистина основните, фундаменталните неща, които характеризират теб. Така че смени границата. Ти ще помислиш, ти ще откриеш как точно да го направиш, но действай. Не чакай прекалено много отрова да насочиш навътре към теб. Не чакай прекалено много да преглъщаш нещата, които не са ти приятни за преглъщане. Изчакай. Дай наистина на човека време. 1, 2, 20, 50, след което, когато усетиш, че това вече преминава отвъд здравословното към самия теб, действай и смени границата. Това е. Хората не са виновни. Те ще вземат от теб точно толкова, колкото ти им позволиш. Ти си човека, който поставя точно докъде може да се случат нещата. Действай, направи нещата, погрижи се за твой вътрешен комфорт и сега ти пожелавам да изживееш един магичен, дъгичен, слънчев и много прекрасен ден. И не насочвай стрелите навътре към теб. Насочи навътре към теб любов, насочи навътре към теб радост, насочи навътре към теб уважение към самия теб, насочи навътре към теб удовлетворение от всички прекрасни неща, които правиш, насочи навътре към теб наслада, радост от живота. Усмихни се вътре в сърцето си и ще почувстваш, че живота е истински прекрасен. Желая ти вълшебен, магичен и много дъгичен ден. До скоро! Чао-чао!